Ще ви представя кратко обяснение за хората, които искат да управляват дистанционно врати, штори, бариери с двигатели, чрез комбинирано устройство от GSM модул, Wi-Fi модул, дистанционен модул с обикновено дистанционно и бутон за ръчно управление на двигателите. Този комбиниран модул позволява на хората, в зависимост от техните предпочитания, да управляват вратите си с позвъняване от смартфон или обикновен GSM телефон, или от приложението Tuya Smart с смартфон, или обикновено дистанционно. Това е комбиниран модул, с който при първия вариант с избиране на номера на SIM-картата, поставена в GSM модула, се задейства микропроцесорния модул, който реверсира и управлява двигателя. Втория вариант, чрез монтираният Wi-Fi модул в комбинираното устройство, за хората, които предпочитат да управляват вратите си с приложението Tuya Smart на смартфон. Съответно натискат бутон Open или Close и отварят или затварят вратата, штората или бариерата. Третия вариант за хора, които предпочитат да управляват двигателя с обикновено дистанционно, съответно натискат единия бутон за отваряне и другия бутон за затваряне. В комбинирания уред е предвиден и четвърти вариант с бутон за ръчно управление на двигателя. Този комбиниран уред позволява на хората, в зависимост от техните предпочитания, да използват един или всички 4 варианта за управление на двигателя, на врати, штори или бариери.